Здравейте, приятели! Днеска ще отварим... Къде сме, Сара? Днеска сме на летището. На летището сме. На летището и ще анбоксвам тези сладежни лингута. Аз си купих ето това и е за мен, а това е за мен. Този малък сет с душ гел, бумбо крем и сода жмиро. И хайде да започваме да ги отваряме. Аз ще изворам. Да, ето, това е страни. Хайде почваме да отваряме. Ма защо аз виждам ли се сега даже? Няма. Да. Ето, почвам да го отварям. Ето, отваряте. Не, ние ще обикаляме, това съм си това. Вижте! Вижте го, това е миниатурно. От душгела. Това аз дори не знам на какво мирише. Ще да пръсна. Не, внимавайте да е. Мале, това мирише уникално, гайс. Това мирише уникално. Това мирише Нямате ли уникално. го розовото? Има. За какво го купихте Но пак? това е малко. Каквото е малко. Това пак. Аз също казвам. Ама това е хубаво. Няма ти да го отвориш. Бумбо ще този криш. И нашите. Ето, хора, ето като изгледа. Гледай, нашето път ще го отвори. Не го отвари. Ма защо? Ще си карна. Щипката каза пък да сме ходили до някакво кръвче там, Да се отваря. Да, знам. Видях го. Аз гледах там парче. Ето това е за теб. Ори. Това се е размазал, моя стана. О, я да го помириш. Помириши. Тъжи си малко. Оле, това е. Това? Помириши. Но това е течно, не е като това. Ти беше взела и си това Black Pepper, нещо не Това за ръце ли? За тяло. Това ще си го намажа на ръчичките. Пак не го беше затворил хубаво. За да ти го дам да го помиришеш. Храм. Храм. Омазах си целия пръст. Прилича на нищо прилича.